Това място е само на час път от София. Ако се чуете къде прекарате почивните дни, това е едно много прекрасно място. Подходящо е за каране на колела. Ще ви покажем и какво срещнахме по пътя, а след това отиваме и до Земенския манастир. Гледайте ни, имаше много интересни моменти. Давай! Аз буксувам! Ма го изкачи. Ето, тук е по-приятно. Браво, бе! Качи го! Мислех, че няма можеш. Наистина ли? Да. Ти ме подценяваш. Давай, води. Тук до тук е добре. Ама аз знам, че от тук имаше път такъв. Бая комари има. Колко много. А засичаме ли си колко километра? 2 до тук. Беше 18. В смисъл там, дето тръгнахме от това е около 1. От моста? Да. Значи още 1 ни трябва, За? за да се виждат скалите. Там ли ще пускаме дрона? Да. Тук нещо... мърда. Къде? Това беше пиле. Гущери, пилета, всеки животни. Ами сега... Надясно. И аз бих казал надясно, че тук долу сигурно покрай реката не. Хайде натам. Айде да пробваме. Този път. Ще изпреваря. Давай. Да. В момента виждате пред нас черните скали или черните дупки. То дефилето цялото е осеяно с такива скали. Дефилето е цялото осеяно с такива. Сега ще направим малко дрон кадри. И аз те снимах. Първият ни полет с дрон не беше успешен. Имаме лек краш. Сега ще смениме перките и продължаваме. Връщаме се обратно. Решихме да минем по пътечката отстрани, но е прекалено тясна. Не става за колела. И затова се връщаме наобратно. Има хора оттам се чуват как минават някъде. Има и по-надолу мост, в който минава влака, обаче не искаме да рискуваме. Не знаем реално дали е пешеходен, дали е само за влакове. Не се вижда стълби, път е минал долу под него. И затова решихме да се върнем. И така. Мирише на хубаво. Ей, змия! Ти мина през нея. Съм я видяла. И аз минах. Да слизам ли? Не, давай. Колко голяма беше? Голема. Аз нямах избор през нея, директно минах. Аз си гледах към ръката, защото търся другия път. Това е хубаво да си изколело такъв път. Да. И това е хубаво да имаш камера. Аз дигнах ръката. Да, бе. Да, бе, дигнах ги. Виж, понякога е хубаво да си разсеян като мен.
Не, ние не се плашиме. Здравей, бе. Какво става? Няма. Какво има нататък още? И ние не знаем. Нищо. Има една фургон, пише частна собственост и пътя спира до там. А ние Искахме да решихме, че снимаме може да скалите пробваме надолу, да минем от обаче другата страна. На река. Този път трябва да води до Кюстендила. има частна собственост по-надолу, покрай нея се минава едно малко Пътека. тесно пътче, ама И след това много има змии. мост, Тук където що една минава сгазихме даже. влака, обаче. Как? Ето я, ето още една там. Нищо. Ние се заприказвахме и А, той това- реши Няма. а вие знаете ли пътя по принцип? Как може да се стигне до уния скали оттам? Какво сте ви научили не с знам. този живот? По принцип съм Чакай да подземен човек, който по този път е стигал до Кюстендил. Но на едно място е преминал на влаковата линия и през два тунела е преминал и стига до Кюстендил. Ние стигнахме до където минава влака моста, обаче не. Най-вероятно там той се прехвърля на Ама влаковата. то беше някъде високо горе. Ги бегачките. Едната бегачка и другата бегачка. И третата бегачка. И четвъртия бегач. И да натегаме. От центъра на град Земен до манастира 2 км само изкачване. 2 км ли? Да. 2 км и половина най-долу. Догоре? Да. Не може да е. Колко мислиш, че? Километър. 2 км беше от табелата. Долу. Ой, верно ли? Да. Ужас. 2 км само изкачване. Да натегаме. Нели, долу са тупанчета, работа и страшно. Е така се празнува в България. 6 май, Гергьов. ключеци. И за бедката този маршрут се струваше непосилен. Обаче Но- тя успя. Се справи. Или ще се справи. Ще видим, остават още 2 завоя. Най-трудните. Манастира Ето това можеш да видиш отляво. Е сградата на манастира, където са били спалните помещения. Тук ли? Малката Да, то сградичка. вече цялото. Ама то не е действащ, вътре няма монаси. А е паметник на културата. И Ти избра баш най-стръмната част. аз съм упорит козел. Ще спираме ли на гледка? Тук ли? Да. Ай, На гледката е кръве ферма. кръве ферма, Земенея. Земенея. Ако се чудиш откъде идва киселото мляко, Ето тук е по-хубава гледката. ето това. Айде. Единствено Земенския манастир и Боянската църква са към Националния исторически музей. Затворено е
Ние може да го снимаме отвън. За съжаление, манастир е затворен, но ние имаме... Защото е 6 часа. Да, малко сме закъсняли. А и трябва да си прибираме детето. Иначе работното му време е до 5:30. Работното време е до 5:30. Ние сега отиваме си да налеем водичка. Ето виж. А? Ето ги табелките. Значи екопътеката все пак започва от тук. И към пещерата на Свети Иван Рилски